И добре дошли в моят следващ влог, който този път ще бъде с семейството ми и ще бъде от Турция, град Комбак или Комба, не знам точно как се произнася, но се пише Комбак. И така, моите родители винаги много обичат морето, те не ходят на планина и са винаги ходили на моренце. Много си мечтаха да си имат нещо свое жилище на моренцето и най-после това лято сбъднаха тази своя мечта. Та всъщност намериха в Турция, в Комбак, едно много сладко апартаментче, което си взеха и аз съм им на гости. Най-после дойде и моят ред да дойда при тях. Ела тук, мамо, и ти казвай заедно с мен. Ето. Близо е до град Текирдаг. Така хората по-разбират къде се намира. На 280 км от Стара Загора. Така. До Комбак. Вижда се откъде съм наследила таланта си за тези видеа. Близо е, горе-долу, колкото от Стара Загора до Китин. Така че не е далече. На Мраморно море. Водата е чиста, пясъка е ситен. Харесва ни. Да. Много на нас. Така че предпочитам, ако някой реши да си купва имот извън България и много по-евтино от жилищата на морето в България. Тук са много добра цена. Така че, ако има желаящи, може да се свържете с нас. Ние да ви обясним как стават нещата. Има си хора за всичко. Много отзивчиви били хората тук, помагали. Български. Да, мама и тати май се търсят съседи българи тук. Има между другото в блокчетата. Те са две еднакви блокчета. И в двете блокчета има българи, дето ние си ги познаваме от Стара Загора. Обаче ако има още, ще е по-добре. Значи плажът тук е много близо до апартаментчето на мама и тати. Няма и 5 минути сигурно. Всичко е близо до плажа. Понеже града е направен така по дължина на плажната ивица. Да. От всякъде, по всяка уличка. Чакай да ти мина от другата страна, че тази ръка ми умаля. От всяка уличка се слиза на плажа. Той е голям, огромен. Дълъг плаж. Не е огромен, но... Дълъг. Да, плажът е неорганизиран, т.е. няма плажни заведения, няма спасители. Шадъри, шезлонги да плащаш. Така че всеки трябва да си носи каквото си прецени, за да му е удобно и приятно на плажа. Пясъкът, да, както каза, мама си е ситен, водата е много чиста, много е полегато самото дъно, така че влизаш и ти е плитко, няма някакви ями, камъни и така нататък. Единственото, което на мен не ми хареса е, че тук хората не обичат да се събират боклука. Малко хвърлят боклуците. Да, и отивам... Фасовете да не говорим, те са супер много, но на плажа имаше много турбички, чашки, от някакви сладки неща, което това не ми хареса. И затова аз реших, че като не ми харесва, трябва да направя нещо по въпроса. И така вчера и днес отивам си на плажа с една турбичка и се събирам боклука и веднага се променя, поне за мен, обстановката. Така че казах на мама и тати, че тук трябва да почнат една кампания и да вкарат в местното население малко повече навици за чистота, да си опазват природните дадености. Като го обясняваш, как че пълна мизерия. Хората се откажат. Няма да има други български съседи. И като го обясняваш, наистина има нужда какво да прави за хигиената. Мамо, трябва сега да бъдем обективни, колкото и лошото да кажем, да е полезно на хората, които го гледат. В България просто, може би и там хората изхвърлят, но явно после които минават да почистят, чистят, докато тук... Този дето чисти на два пъти сме го виждали, малко така гьотерджийската. Да, просто да върви заплатата, бе. Да върви заплатата само. Но все пак аз много обичам тази поговорка, че
мерси, че ние трябва да бъдем промяната, която искаме да виждаме в света, така че ние може да контролираме само нашите действия, това, което правим. Мама ще ме води да обядваме. Казвай сервийките за купениците. Ами то зад нас се вижда. Къде е тук? Ето тук ще ядем. Много заведения за хранене. Няма пешеходни пътеки, сега чакаме тук да пресечем, понеже ако ние не тръгнем, може би няма да ни дадат път, но аз и не съм толкова смела да тръгна без да са ми дали път. Движението много голямо. Да, много е спокойно, много е приятно. Наистина може да си починеш. Много бързо ни обслужиха и днес ще ядем мерцимейк, което значи леща. Ето вижте как изглежда. Ще ви я снимам и по-отблизо, но тук е пасирана и е крем леща. Крем супон леща. Хората са много мили, между другото тук всеки поназнайва английски. Аз се разбирам с тях на английски, мама и тати на български, на турски вече са научили основни думички и така си говорят. И с жестове, общо взето, трябва ли ти нещо, винаги ще ти помогнат. Ето сега супичката от леща. Пасирана е. Мама ми каза, че е много вкусна и аз нямах търпение. Не си ли ти? Добре, мама не е яла, но на нея се е казала, че е много вкусна и трябва да яде. И затова днеска решихме да сме на такава супичка. Значи ще хапнем и после ще ви кажем дали ни е харесала лещата, за да знаете и вие да си вземете мерцимек, когато дойдете. Много ми хареса тук в едно заведение, как изглежда като някакъв клуб все едно, защото хората си играят си играят карти на всяка маса. Сега ще ги снимам. Ето вижте, дядовците как са си седнали и си играят. Сори. И просто някак си помислих колко би било готино хората е така да могат и те да си почиват. В момента сме на крайбрежната улица и вижте как хората идват на плаж. Да, плажните заведения просто все едно не сервират до самия плаж. Може да си отидеш там. Добре, ето го. Едно плажно заведение. Да, просто е интересно. Да, просто културата е по-различна, нали, от нашата и хората си носят столчета, масички, всичко си носят на плажа, да им е удобно и стоят вечер до полунощ, дори може и по-докъсно. Ние с нощи към 11:30 или колко вечерта, 12 си минавахме от тук и пак плажа пълен с хора. Вечерно си стоят и хубаво. И хората са много дружелюбни, говорят си с тебе, питат те, нали, като седнеш да ядеш някъде, откъде си, заговаряте се. Въпреки че не знаят много английски и български. Ама се си намират начини да се разберат. А сега си купихме от тяхното хлебче, което е супер вкусно и което дават по заведения, като седнеш, веднага ти дават хляб. С мама днес голяма разходка си правим. Уж щяхме да пием по един турски чай, но в крайна сметка пием турско кафе и затрудних тук. И тук видях в менюто всъщност, че има алкохол, понеже на повечето места няма. И първо исках да ми направят аперолче, обаче хората не успяха, защото нямало портокал и затова го смених на мохито. Сладичко, такова освежаващо. Ще си го разменяме, аз ще давам на мама да го пия, аз ще пия турското кафе. А турското кафе е много смешно, мамо, я покажи като го разбърка какво се показва. Мама вика, не са ми дали баркалка, вика как да си разбъркам захарта и поискахме лъжица, взе да го бърка и гледайте. Какво на дъното, нещо е. Хайде ни го мътим, че после няма да можем да го пием. Да. Солта и малко, че тогава ще пием. Ама какво да правим, като не разбираме така? Иначе е много интересно, алкохола е много скъп, понеже нали, не е нормално тук така да пиеш. Бира няма всичките заведения, само в някои ресторанти. Времето е така облачно, обаче топло и е много приятно за разходка, за пазаруване. Ще я учихме. Да.
Аз като гледам моята майка какво хубаво обяснява и направо си викаме, ние с нея трябва по-често да снимаме така влогове. Време е за тур на апартамента. Ето я банята, която си е била така, като са взели апартамента. Тук тате по твоята част, ти като гледаш такива клипчета. Това е входната врата. Всичко изглежда масивно и здраво, пък всъщност е коридорчето. Тази секция дойде вчера. Там се обличат най-работа. Опа, добре. Пропускаме спалнята за малко. Да. И ето го холчето. Диваните също дойдоха вчера. Или онзи ден, не знам. И мивката също беше с шкафчетата готова, нали? Е с дупката, ама иначе тия вратички работи, те си бяха... Тая вратичка е няма, стоеше дупка, тук беше дупка, тук нямаше нищо дупка. А тази дупка е така, защото тук се слагат... Тук искат на газ, защото газта е ефтина. Да. И го предвиждат за газ. За газ, ама ни... Абажурите са от Стария. Абажурите са от България, Стара Загора. Ето. Терасата. Бойлера ни е отвън. И днес ще се разхождаме нагоре всъщност да видим гледката, която се открива към морето. Защото днес не е толкова слънчево, а по-мрачно. И да, от другата страна ни е моренцето. И остана да ви покажа спалнята. Вече няма голи, нали? Няма голи. Добре, ето я спалнята. Чакай да правим малко шторичките. Спалнята си е спалня, легло, гардеробче, шкафче. И така, това е апартаментчето. За екскурзийки е чудесно. За 4 човека също е чудесно. Ако има повече мераки, 5 могат да се съберат, но според мен вече ще стане прекалено натоварено и претъпкано, но нали всичко зависи от организацията. И да, днес отиваме на разходка. Ако след обед се оправи времето, разбира се, пак ще направим плащче. Мама и тати днес ще ме запознаят с една жена, която си е местна тук и знае обаче и български и турски. Така че ще се запознаем с нея. Бих искала и днес да купим малко някакви подаръчета. Така, походът ни започна. Вървим в обратна на морето посока. Изкачваме се нагоре. Този цвят ми е един от любимите. И така с сиво, просто красотичка. А то дали? О, тук обаче... Тук обаче... Тате, къде надоведи, бе? Леле... Значи надолу е била цивилизацията, а тук... Най-лошото е, ако тук живеят хора и е такова положението. Просто... Не знам, аз ако някой ден се заселя тук, ще искам да съм в общината и да правим някакви граждански инициативи, защото просто не може да е такова положението в този красив крайморски град. Просто абсурд. Ето. Тук има нива, да речем. Айде, един по един се събираме цялата група. Нямах! Тук нива ли има, бе, тате? Това са бокуците на хората. Да, виждам ги бокуците на хората пак.
Си взех турбичка, даже 2, затова, че като се връщаме... като се връщаме, малко по малко. Не е вярно. Не е вярно, защото виж нашата улица, като я изчистихме, сега няма нови боклуци. Най-много по един нов боклук на ден, най-много. И морето там около нас, където ние се заставаме, като го поизчистихме. И то сега е добре. Няма нови боклуци, само фасовете, ама те много трудно се събират и са супер много. И за тях вече нямам надежда, че даже един ден да ги съберем всичките, на другия ден няма да има. Понеже те хората яката си пушат. О, вижте какво хращче тук видях. С някакви червени плодчета, които няма да опитам. Обаче изглежда много готино за снимки и за декорация. Тук борчетата, птичките. Виж, нагоре като няма къщи и е чисто. Това да похваля България и българите, че помня като бях мъничка, може би там 6 годишна или колко, живеехме в един много висок 16-етажен блок в края на Самара 1 в Стара Загора, където сега е стария мол, парк мол. И масово хората си хвърляха боклуците през терасата и пространството, което беше под терасите, да, зеленото пространство беше цялото в торбички с боклук. Обаче сега вече тази тенденция и простотия е престанала и вече хората не си хвърлят така торбичките. И забелязвам, че масово е така. Като бях малка, масово хората си хвърляха торбичките през прозорците и терасите, а сега вече много рядко единици го правят, което е похвално и много се радвам. Тази мравка, о, тате мравка. Гледай колко голяма клечка носи. Тати, сега ще им хвърли малко семки от слънчоглед. Да има да си... веднага ти я взеха. Да, то мазничко. Внимавайте с мравките. Ето ги. Ей, тук пътеката. Внимавайте. Опа. Боклуци. Тук лятната градина. Тук само малко да се обновят столчетата и масичката и просто разкош. По цял ден да си четеш книжка и да си пиеш чай. Еха. Много е хубаво наистина. Това ти е харесало за проект? Това е там отгоре, нали? Металната конструкция. Металната конструкция. Да стане като къща. Той тати се такива неща харесва. Ама вече се продава и се отказва. Обича да му е трудно все. Нищо, аз му казвам на тати вече да спира с проектите, защото мисля, че достатъчно ги започна. Да. После да не ги завещава на мен да ги довършвам. Че ще си имам мои проекти. Тук Кумбак. Къщичките, моренцето, само че в момента не е много ясно небето и границата с морето и небето се слива, обаче все пак мисля, че се вижда на камерата добре. Нашата сграда ще я видим ли? Не, ще се отборка. Да. И там, където е пристанище, там до Черене. Къде бе тате е пристанището? Дето се излиза така в морето, като носи с лодките. Аз от тук не го виждам. Там? Да, видях го. Ето това. Тук, Там е горе-долу и края на градчето. Но около 2 км от там, където живеем ние. Да. Сега ще погледнем и в другата посока, да се качим още малко нагоре. Добре. Дали това е Кумбак? Да, бе, това е целият Кумбак. Края на Кумбак. Да. Да, значи това тати сега обясни, че е с другия край на града. Тук го пристанището, което може би ще видите... Не пристанище, товарното пристанище, да. За кораби порта, който ще видите за фон на някои от моите снимки в Инстаграм и Фейсбук. Да. Тук виждаме, че нещо плува. Виж от телефона. Виждаш ли? Това и това. Може по-приближаване не може. Сяната и тръгнаха.
Повече от това. Кораби са, делфини са. Еми да, защото се потапят, излизат, че пак влизат. Я не видях вече. Събрахме една турбичка, която за никъде не стига, но поне по-нагоре, където нямаше къщи, обрахме бокуците, а пък тук покрай къщите вече си е тежка работа. Аз пак се рошнах. Но да, ето, гордост. След похода отидохме да хапнем мерцимек, което е тяхната леща. Пих едни гривнички. Ето я. И идваме пак да се разходим по крайбрежната. Гледайте, те хората си плуват, пък нас ни плаши времето, че бил мокър пясъка. А пък си има хора на плажа. Гледайте нататъка и с чадърите са си донесли даже хората да не изгорят от сянката. Улицата метат. Пихме по един турски чай. Намерихме си нови приятели. Хората тук наистина са толкова приказливи. Научавам все повече думи, за да може поне да си им кажа, нали, здравей и така нататък. Разбрахме, че има разлика. Значи мараба и мерхаба означава едно и също. И това е поздрав на турците, докато салам алейкум е поздрав при мюсюлманите. Моите родители май нещо не им се занимава да се разхождат, че се спряха. Кач пара е котката. Кота не бе коти! Sevebilirsiniz, gidişik yani öyle sevilmek istemiyorum. Kaç para? Al getir bedava. Yem veriyorum, yem bitti, yem diye geliyor. Böyle bırakıyor gidiyor, karnını doyuruyor, kaçıyor gidiyor. Aç kaldı mı geliyor, beni buluyor orada. Ye. Bir tek. Acıktın mı? Капуста булетин. Хареса го? Aç yiyor. Dondurma yiyor. Хора, много държа да ви покажа днешния ми туалет, защото много се погрижих за него. Да, ама трябва и на дължина, защото той не се вижда панталона ти. Дай лето надолу да видят хората. Добре. Цък надолу, цък нагоре. Аз клякам. Ето панталона, дай сега цък надолу, както казах, да, който е от тук, от Турция. Банския, който е от... как беше? От Шиин. И шапката, която е подарък от Ради. Чапелата. Да. Но да, ето. Днешния аутфит. Всичко хубаво, обаче се чуват едни страшни гърмежи. И само вижте небето колко е черно. Снимай го насам, как е по-бяло и нататък какво става. Така. Бурята дойде и при нас. То още не е буря, да, ама ще видим. Виж, там пък един ентусиаст още се плува. Значи, за първа вечер, откакто сме в Комбак, нещо така се произнасяло, нещо такова. Няма хора на плажа, явно, ама доста валя дъжд и пясъка всъщност е супер мокър. Та за първи път хората са се прибрали. Ето вижте, сега ще го снимам. Тази вечер сме на разходка с една жена, която си живее тук, обаче знае български. Май е туркиня, но знае български. Сега тя ще ни заведе някъде на вечеря. Ресторанта, в който сме тази вечер, е супер изпипан, много е вкусно, много са гостоприемни хората. И сега най-накрая ни почива шуре, което тук се прави по различен начин. Ние нямаме такова в България. Има грозде, има царевица, жито. Аз и едно като бомбонче казвам. Мама казва, че има и нещо като бомбонче.
Ама Юрия може да ни каже най-добре какво има. В ашурето сух фасол. И фасол? Да. Ето го фасола. Да. С грозде, стапиди, дето. Тук има ново. Това е... А това пиперче ли е, се чудя аз? Не. Това е птице грозде. Горско е това. От това няма... Не може да сееш и да... Царевица. Да. Царевица има. Кайси има. Одеви е това бялото ябълка. Канела има вътре. Да. Жито има. Захар има. Юрия е нашата нова приятелка тук в Кумба. Нали така? Кумба! Да, и тя знае български перфектно и ми пожелава аз толкова да науча турски. Ако толкова науча турски, както тя знае български, тук вече Ще да научим миличка. Дано! Ариф Бутил Хотел. Да знаят къде да идват хората. Така, стана обяд, което значи, че с мама също дойдохме на плажа. Баба и тати го пазят тук нашето място. Още от 8-9 часа. Ето го тук нашето убежище. Вече все повече ние ставаме като местните. Купихме си такава голяма черга, рогоска, столчета на тати. Вижте какъв специален стол му взехме. През магазинчето минахме да си купим коктейл. Пина колада, който е леко кисел, не е като нашите, обаче пък е много приятен, само че моктейл, значи може би, че е без алкохол, но пък отгоре пише алкохолис. Ей тук, така че не знам каква е истината, но времето пак е чудесно. С нощи всички явно много сме се молили и сме се надявали да се оправи след бурята. И даже баба и тати казаха, че водата била супер чиста днес и се виждали рибките и рачетата. Я да видим сега. Разкош! Аз ще се понаслаждавам. Хубавото е, че не е страшно горещо. Все пак е 12 на обята. Е много приятно времето. Купих си едни очила, ама ще ви ги покажа после. Охо, мама даже вече ще влиза във водата. Айде. А пък аз си сядам под чадърчето на сянчица да си пия моктейлчето. Айде хора, последна вечер, женска вечер, с мамчето излизаме, двечките, като майка и дъщеря. И планът ни е да отидем на заведението до нас, където свири Емре. Ще видим дали ще се осъществи планът ни. Деца много хубаво пее момчето. Мисля, че и на Мирка ще я хареса. Аз вече съм го слушала. Мама всяка вечер му маха и той на нея и маха, като се прибираме. Kapına köleyim desem inanır mı? Yalvarırken seni görsem inanır mıyım? Yeni aşk hayatından bozuldum delirim. Dönme sakın geri çok güleydim. Ne diyor söylüyorum söylemiyorum. Daha da bana ne diyor? Orada bana söylüyorum söylemiyorum. Здравейте! Пак Пак сме ние! пазарлъци. Събота има пазарен ден. Отиваме на пазара да купим там туилной и ще хващаме пътя за България. Но слава на Бога, пак ще дойдем в септември. Нашия Аркадаш тук ли? Няма го Аркадаш. Сега
шегата сигурно. Да. С още бяхме тук и заведени. Чакай. Ето го е Емрето. Да. Голям сладо, много хубаво пее, прави шоу, контактува с клиентите. Да, много усмихнат, говори постоянно нещо, всички се смеят и ние се смеем, макар че не разбираме какво говорят. Какво става въпрос. Да. Ама... Но ни беше много хубаво. Да, много хубаво беше и се случи, че... Не разбираме нищо. Да, но сервитьорът, който ни обслужваше пък, той се оказа, че майка му и баща му са от Шумен и той поназнайва български. Си говорихме на български с него. Слава на Бога, че имаше Да. човек, дето знае Той беше много миличък. Абе, тук всички хора са толкова дружелюбни. Сега пък точно като тръгвахме от вкъщи там на нашата улица, едно момиче пък, съседка, ни спря и тя обаче пък изобщо не знае английски, нали, ние пък не знаем турски, и тя не знае български. И какво разбрахме, какво не, майче ме е видяла някъде в YouTube или в Instagram, не знам, ама се намерихме в Instagram и... приятелски Да. отношения, може би ще завършите, въпреки че едва ли, като тя няма да идва пак. Може пък да идва Може почивка тук всяка година. лято. Ама да, като цяло много ми харесва как хората такива те спират, говорят ти, много са усмихнати, даже и да не знаете езика, лечи си как имат желание. Да помогнат. Да, искат да си кажете нещо. Така че аз просто съм супер впечатлена, специално от Кумба. Сега не знам как е в по-големите градове, дали хората са така, но тук определено всички... Въпреки че пък много от тях са от Истанбул. С всеки почти с който си говорихме, даже всички казват Истанбул. Да. Монетики Ардак, някой да е, че по-наблизо, няма всички Истанбул. Така че харесват тук. Да, и може би като цяло турците са си по-такива дружелюбни и приказливи хора. А то в Истанбул ние пък като бяхме, то толкова много хора, че кой е турист, кой е местен. Всеки бърза, нали, защото на екскурзия, да не загубиш групата. И освен с търговци, с други хора не сме си говорили, с екскурзоводите, нали? Няма. Да, не сме си говорили така с хората, както тук имаме възможност повече. Да, добре, сега продължаваме и ще ви снимаме на пазарчето как е. Маси, натрупано, плодове, зеленчуци, кашкавали, маслини, дрехи, чанти, тигани, какво ти дойде на ума? Влизаме в пазарчето. Ей, сега обръщам камерата да ви покажа. Има много плодове. Точно си говорим с мама, че направо ме яд, че не обичам плодове толкова и зеленчуци, защото сигурно са много вкусни тук и то, нали, не продават си ги хора, които си ги отглеждат. Ето, сергийки. Не очаквах, че ще си купим неща, но взехме, че си купихме и си купих ето такъв същия потник, само дето този е от Зара за 25 ли колко лева е вече, а пък този, който аз си взех сега е 50 лири, което значи, че днес се излиза 5 лева, защото днес лирата е 9 стотинки. Даже 9 и малко, но не е 10 стотинки, така че... Има много лесно положението на хората тук и честно казано всеки път като идвам ще гледам да си пазаря, защото хем, нали, ми излиза по-евтино, хем и да може да се подкрепи тяхната икономика.
Вече това ще е нашето заключително видео за влога ни в Турция, така че всеки един от вас, мама, ако искаш чуйте джипа в средата да се виждаш, всеки един от вас може да се... Тук берени. Средата бе, другата среда. Другата среда. И как няма да се виждаш, бе, мамо, за края? Ето. Добре, като искаш да казваш нещо, ще го обръщам така към теб. Добре, значи в момента чакаме. Ето. Много коли. Миналия път 3 часа, да видим сега Колко часа? Ако случайно не сме си говорили достатъчно, сега ще имаме още време да си говорим. Да си споделяме нашите тайни, да. Тате тръгна, бе! Давай небеско! Мушкат са, бе! Като майката се чуят такава пашка, е по-бързо да едат там. Не, виж, нашата пък сега тръгна най-бързо. Но да, добре, аз като заключение мога да кажа, че не идвах в Турция с големи очаквания, даже идвах с отрицателни, обаче ми се преобърна представата. Специално в градчето Комба, където бяхме, много ми хареса отношението на хората, всички бяха много мили, много дружелюбни. Днес на пазар... сега като аз свърша, после ти, защото така говорим една през друга. Нали виждаш Селеска как го правим? Първо говоря едната, после другата. Ти ще му допълниш, маме, после. Запомни сега какво пропускам. Да, и да, само днеска, мама има 2 истории, трябва да ви разкажем забавни. Ето сега е момента. Мамо, ти ли искаш да си ги разкажеш, защото те са все с тебе. Ти си главното лице в тях. Чакай. Едината вечер ходихме да ядем някакви меса. Не риби, ами меса, които не ни харесаха изобщо. Да, и накрая вече ще плащаме. Мама търси в чантата, няма портфел. И сега първото нещо, което си помислихме е, че един човек, който влизаше там да... мушкаше се където и беше оставена чантата, да не би той да е откраднал. И първо това се притеснихме. Обаче имаше вероятност и да го е забравила вкъщи, но както и да е. Само 1%. Да, на 99% мама беше сигурна, че си е взела портфейла. Че го е забравила. Да, но в крайна сметка баба и тати ги оставихме като заложници да стоят докато да пият чай, докато ние се върнем, а това е някъде към 2 км в посока, нали? Според твоя телефон така беше. Да, с мама представете си 2 км до апартамента, после 2 км на обратно, бързай, препотихме се целите. Да, и се прибираме вкъщи. Да молим да е там. И мама гледа, че е там. Много се зарадвах, защото това означава, че никой не го е откраднал, без негативни спомени сме. Да, това беше едната история, която беше много голямо напрежението, но всъщност така като я разказвам, нали, сега не е нещо, кой знае какво. И мама може днес да разкаже за пазарчето. Събота има пазар, продават от до една къла, плодове, дрехи, домашни потреби, точни коритажи имаш там. Ножове даже. Да, домашни потреби. Ножове. И аз си купвала един нож, много добре реших да си купя още. Няколко. Не един, още няколко. Мама има афинитет към ножовете, мисля, че... Дай да ни казвам днеска колко ножа си е купила, че... Тати да не чуе. И спираме там на една Сергия, виждам същи ножови и ще купвам. Обаче то си ги продава по 15, към аз ги купих за 10, към само, че не от тези от един друг човек, ама по 10 ми гледа. Да, ама то сега всичко се увеличава всеки ден, всяка седмица, нали, е различно. Викам ми, добре, може да се ги увеличи, сега знам, викам, хубаво, давай. Обаче продължаваме нататък. Виждам този човек, дето ги бях купила. 10. Колко? Качпара? Пак 10. Викам, тъй ли сега гледай какво стана на връщане. Ма взима ли от него по 10? Не, взимам. Беше 20 ножа ще става. И на връщане отивам и викам, Аркадаш, прицакама. Там се викам пак по 10, дето си купих от този път, от този човек. А този също знаеше български, така че да, на български си говориш.
Каза ми той, обаче без проблеми. Извади там и ми върна. Да бе, върна на мама парите, аз направо не можах да повярвам. Много оправна моята майка. И купихме на Мирка потник с тези парички. Да. Пък иначе щях да замина. Да. Това е втората. Забавна история. Друго, като плаж, да ви кажа, бяхме на такъв неорганизиран плаж, т.е. всеки си носи каквото си иска. Много хубава, чиста беше водата. Днес е била най-чиста, ама ние с мама ходихме на пазара, пък тати и баба отидоха на плаж. Без вълни. Без вълни, без водорасли, без щипалки. Да. Само рибки, рачета и 2-3 медузки малки. Имаше медузки. Их изтървах. Аз много обичам малките медузки. Такива като турбичка. Като не взехте на мама Пипна телефона. ги за всеки случай да не са някакви. Женяваш ли да я лови? Изтървала съм. И не сте ги снимали. Тия двама се виждат. Да, някакви супер мънички. Прозрачни са просто. Сянката виждам на дето върна на пяска, не самата не виждам. Нищо, другия път. И част, която е с шезлонги и чадъри. Пак нямахме спасители по принцип. Пак, да, няма спасители, ама той плажа е толкова равно, става дълбоко. Тази Юрия каза, че 100 лири са двата шезлонга и чадъра, което пак нищо не е в сравнение с нашото Черноморие. Да. И... не знам, ние си бяхме на неорганизираната част и се носихме всичко. Там може да купиш кафенци. Да, имаше някакви неща, напитки, които се продаваха, имаше и бира, ама с тати само минахме оттам, не влязохме да разгледаме по-обширно. Иначе Комба, малко градче, обаче всичко си има. Ресторанти си има, крайбрежна си има, дискотеки си има, като пиано бар, аз така му казвам, където бяхме с нощи с мама, нали си този Емре, всеки път забравям, този Емре, който си свири, пее, много така, много приятно, много хубави песенчики пее. Като цяло всички сме доволни, скарахме си чудесно, сега си чакаме на границата да видим кога ще влезем в България. И така, чао!